Здравейте! Вие гледате Департаментът. Аз съм Илан Портаров и в следващите минути ще ви срещна с една от най-колоритните теми в нашето ежедневие, а именно диалектът. Скоро ми се случи да си говоря с една моя приятелка и тя като ми каза, че било голям бахър навън. Ами, зачудих се. Чак като започна да си разтрива ръцете за грях, че бахър означавало студено. Но колко комично изгубени в превода се оказваме понякога, когато сменим съвсем леко географското си положение. Предлагам да видите в едно интересно проучване. Ето на какво се натъкна екипът ни. Здравейте, момичета, откъде сте? От София. От центъра на София. От Бургас. Габрово. От Русе. Пловдив. От Разград. Как наричате това? В американчета ли са? Лимки. Билюри. Джаминки. Това, което виждам, са топчета за игра и ме връщат към детството ми. Имаше различни видове. Някои от тях, които бяха пъстри, ги наричахме сирийчета, други биячи, по-големите или гуди, така наречените гуди. А на това как му казвате? Пликче. Спичийка. Сакче. Чанта. Нейлонова турбичка. Кисийка. И накрая това? Естирка. Моп. Бумеджик. Моп. Моп, не стирка. Моп. Стирка. А моп ли е, бос? Добре, мерси. А моп ли е? Боже! Любимият ми отговор. Страхотна жена. Това е Ара, монтажистът на РТЦ. Надяваме се, че ако си заснемем свясно темата днес, няма да ни гони с моп от апаратната. А сега е време да ви запознаем с нашите гости. Експерти по темата диалекти от Департамент Нова българистика и Департамент Театър. Морис Фадейл е литературовед и литературен историк. Ръководител е на Департамент Нова българистика и преподава различни литературни курсове. През 2002 година получава образователна и научна степен доктор. Той е един от постоянните модератори на читателския клуб на НБУ. Представя се като човек, който се интересува от света, в който живее. През свободното си време обича да изучава чужди езици и да гледа документални филми. Иляна Измирлиева води дисциплината правоговор към Департамент Театър в НБУ от 2017 година. Тя е логопед и филолог на свободна практика, като работи с възрастни хора с артикулационни нарушения вследствие на инсулт. Работи с действащи актьори и журналисти за подобряване на публичната им реч, а когато не е на работа, преде на хурка и намира време за зумба. Тренира от 6-месечна, за да помага на бъдещите си студенти да дишат диафрагмено и да произнасят брилянтно Ч и Ш. Благодарим и на двамата, че приехте поканата ни и сте тук днес да си поговорим малко за диалектите. Първият ми въпрос, който искам да задам е към вас, доцент Фадейл. Поред вас, къде се говори най-правилен български език? Аз мисля, че такъв въпрос е трудно да бъде осмислен, защото навсякъде се говори правилен български език. Понятието правилен български език не съществува, бих казал аз, освен ако не уточним, че става въпрос за книжовен български език. Там, където се говори книжовен български език, е в някакъв смисъл правилен. Но по принцип диалектите, както е прието да се мисли за тях, са богатството на един език и ние не бихме могли и не е редно, според мен, да ги поставяме един над друг, да казваме този е по-правилен от другия. Така е. И според мен така за всеки неговото си е най-свято. Госпожа Измирлиева, искам да попитам вас как мислите? Важно е ли в днешно време да съществуват диалектите? Плюсове със сигурност има и това е обогатяване на лексиката на един език, защото в диалектите има такива думи, които придават нюанси, които не биха могли да се изразят с дума в книжовния език. Няма недостатъци и няма минуси. Просто, когато човек се занимава с публична реч, когато той е избрал актьорската професия за своя съдба или да бъде журналист, той трябва да владее книжовната норма, фонетична на български език и лексикална, разбира се. Това не означава, че човек, който е от определен регион, трябва да забрави диалекта си. Аз винаги го казвам на моите студенти. Не трябва да го забравяте, просто трябва да можете и едното, и другото. Да.
Перфектното трябва да е Да, по средата. Точно така. Да. А кой е най-интересният диалект, с който сте се сблъсквали? Аз съм отрасла в град Попово, където се говори североизточен диалект. И имахме така, от съседните села съученици и има един... Те са, как да кажа, една група капанци се наричат, които са в село Садина. Те имаха един много интересен диалект и много често казаха: "Ади, лагань да ходим на каращисания джугени." Нали? Това е смесен магазин. Доцент Фадел, вярвате ли, че е възможно все пак диалектите да изчезнат с следващите поколения? Според вас как се отнася модерният човек към тях? Казват, че диалектите намаляват, но не съм сигурен, че е точно така, защото диалектите имат много сложно и интересно приложение в литературата. Ето защо много често писателите, включително и съвременни български писатели, като Милен Русков, например, обръщат внимание и се стремят към тотална или сложна диалектизация, което прави техният език много богат. Така че аз не смятам, че те изчезват, а по-скоро преминават от една сфера. Може би по-малко се използват разговорно, но в литературата не бих казал, че изчезват. Госпожо Смирлиева, както сама казахте и ние разбрахме, че някога сте имали изявен диалект и вие самата, който сте преодолели. Бихте ли ни разказали как сте се справили с него? На 19 години аз реших, че ще кандидатствам в ВИТИС тогава, сега надвис. И когато отидох да ме прослуша актьор, той каза: "Браво, всичко много хубаво, само трябва да си оправиш говора", при което аз унемях. Какъв говор да оправим? И той казва: "Не знам, ти говориш нещо меко там, аз не мога да разбера точно, но това не може да бъде така." Връщам се вкъщи и казвам на майка ми, че трябва да си оправя диалекта. И тя казва: "Да, тук в Попово се говори мекичко, но аз не мога да ти намеря логопед." И казва: "Не може сега да ходим далеч, 30 км Търговище." И аз решавам, че трябва да направя нещо. И веднага започвам да мисля кой говори най-правилно. Тези по телевизора. И на втория, третия ден аз започвам да чувам, че всъщност те казват вода, аз казвам вода. Те казват ще отида, аз казвам ще отида. И започвам да се опитвам да си отварям повече устата и да ги имитирам. И така аз успях да преодолея диалекта си, за което не съжалявам. И всъщност това измени моята съдба. И аз реших, че няма да кандидатствам в надвис, а ще стана логопед, защото вероятно имам талант за това. Но има нещо особено в тази посока. Диалектите са свързани много често с едно неприятно чувство за срам. Това е едно много неприятно отношение между столица и провинция. Това, което бих посъветвал, е хората не бива да се срамуват от своя говор и не бива да чувстват някакво особено чувство за вина, което им причинява това нещо, че те не говорят така, както говорят други. Аз съм съгласна с вас, това е точно така. И битува в момента, преди беше повече, разбира се, по-силно, такова мнение, че човек като говори на диалект е някакси недостатъчно интелигентен. Което изобщо не е вярно. Не е така, доцент Фадел, предвид професията ви, срещали ли сте се с творби в българската литература, било то стихотворения, разкази, романи, които са трудни за разбиране, заради голямото използване на диалектните думи в тях? Да, има такива произведения. Бих посочил романът "Възвишение" на Милен Русков, който излезе наскоро, в който има много такива изрази. Той е написан точно на специален такъв език, употребяван през Възраждането, когато нямаме книжовна норма. И той използва тъкмо невъзможността да имаме тогава книжовна норма и го пише на такъв език. Така че литературният език от една страна утвърждава книжовната норма, но от друга страна стремежът ме постоянно да я подкопава, стремейки се към уникалност. Да, така. Аз самия в момента подготвям по Чудомир монолог и в началото ми беше изключително трудно да разбера някои неща. Имаше изключително много турцизми също. Те си в българския език неминуемо, няма как. Бяха много трудни в началото да ги схвана, но всичко сега си върви страхотно. Добре, какво мислите за редакцията на литературните произведения и това да се приближават повече към съвременния език?
Мисля си, че те лишават произведенията от тяхното своеобразие, от тяхната многозначност и разбира се, това може да бъде като едно интересно упражнение стилистично, но е добре, когато се правят подобни редакции, винаги да се оказва и самия, и това как е употребено в оригинала. Как е оригинала в текста, който е първоначалният текст. Но то си има обяснителни бележки, Да, така че да, ако думата е неразбираема от гледна точка на книжовния език и хората има шанс да не я знаят, просто може да бъде обяснено долу. Да, винаги. Естествено. Абсолютно винаги. Естествено, защо трябва да се преформя цялото произведение. Точно така. Да. Така е. Добре, като последно бих искал да попитам и двама ви, коя е вашата любима българска диалектна дума? Патаксвам. Ето тази е интересна и много приятна диалектна дума. Да патаксаш, това означава да се успокоиш. Обикновено се казва за детето, най-после патакса. Защото то е ходило, тичало, извършвало най-различни бели и много движения. Аз бих казал, че името Вера е такъв тип дума. Аз много обичам Вапцаров и неговата поезия. И разбира се, и жена ми се казва Вера. Така че именно Вера, а не Вяра. Това, което бих посочил. Вера. Да. Искам да благодаря отново на госпожа Измирилиева и доцент Фадел за участието. А сега предстои да ви срещнем с може би най-големия експерт в телевизионният свят на диалектите. В една много интересна игра. Гледайте! Здравейте, драги зрители, и добре дошли в игра на диалекти, където един срещу друг ще се изправят изтока и запада. За да се реши... Чекай, Шоло. Какво значи изтока и запада? Това е сценария, колеги. Какво значи сценарий? Явно за мен нищо не значи. Още и тавана, който знае, бе. Хубаво е. Още и тая работа не се коси. Те казаха, че... Айде. Добре. Айде, добре. Мърморко ни един. Та младеж знае само да мърмори, бе, да му се не види, бе. Не дава некой да знае повече от них. Още мърмори тука зад мене. Още. Да му се не види и работата. Аплодисменти, моля, за нашите два отбора, които са дошли тук, където се вика по-нашему от коли въжи събрани от цяла България. Казвате се... Как се казвахте, бе? Удека си ти? От Бургас. От Бургас. Как се казваш? Мариела. Ти, младеж? Аз съм Людмил и съм от София. Майко Людмила Любов. Здравейте вие! Здравейте. Как се казваш? Откъде си? Калина, от София по принцип, ама съм прекарала много време в Радомирско. Теодор съм аз, от Варна. От Варна. Боже, убава младеж, бе, Боже. Знаете ли какво ви очаква сега? Ще се състезаваме? Участниците са разделени на два отбора, с по двама човека. 9 категории са изложени на екрана пред тях. Първият отбор избира категория, под която се крие дума с 4 възможни значения. Играчите трябва да запишат отговора си на дъска. Ако посоченото значение е правилно, се добавят 2 точки към банката им. При грешен отговор, другият отбор има шанс да отговори за 1 точка. Побеждава отборът с повече точки. Вие започвате първи. Добре, тук зад мене има категории: животни, плодове, цветя, готвене, природа, движение, уред, състояние, предмет. Аджеба ще си избирате вие. Дека сте най-силни. Нали кажа, че много готвиш. Нека готвене да. Верно е. Мъжето, вечната борба мъже и жената, да му се не види. Айде да видиме готвене. Кавардисувам. Кавардисувам. Запържвам, варя, пълня, подправям. Айде да те видя се колко готвиш и що работиш. Айде. Пиши. Съгласявам с теб. Да видим, че запишеш. Мисля, че отговор е А. Запържвам. Як си, бе, аплодисменти, бе. Яка работа си, бе, бабин той. Браво. Младежи, вие? Кое си избирате? Да си изберем цвят. Добре, хубаво. Айде цвет. Така. Сега.
Цвят. Црън. А. Червен. Б. Черен. В. Син. Г. Сив. Да видиме какъв отговор ще дадете. Мислим, че е отговор Б. Боже, ма вие много ще знаеш ти, бе. Дека я викам, че ще ве смаям тук, че ве смотам с тия въпроси, а пък вие много сте чик, бе. Боже, чиджос, знаете ли това какво значи чиджос? Добре, продължаваме. Така, вие сте на ход. Искаш ли природа да пробваме? Природа? Айде да видиме природа. Добре. Вие сте полето и морето. Полето и морето. Зунка. Роса, дъга, светкавица, изгрев. Не знам. А? Мисля, че... Пале знаете. Май знаем. Ще ви трябва тук да отговаряте се на рит. Майко... Аз мисля, че зунка означава дъга. Изобщо не мисли, така е. Изобщо не го мисли, бе. Боже, вие... Я викам, че ви бия, бе. Младежи вие сте. Кой се избирате? Животни? Айде. Животни. Айде, животни. Хубаво. Да видиме бурсук, бухъл, козел, язовец, картица. Смятаме, че е отговор В. Язовец. Е убаво де. Е убаво де, ама не е убаво. Изглежда екипът ни подцени знанията на участниците и не успя нито да ги забуди, нито затрудни. Крапус. Отговор Г. Диня. Пенджури. Отговор А. Линкъм. Г. Ходя напред-назад. Пепелесвам се. Отговор В. Измарям се. Керпеден. В. Клещи. Но нека да видим дали са готови за изпитанието на нашия мастър на диалектите. Добре, така няма да стане. Един въпрос задавам от мене. Трябва да сте бързи. Може и да не го пишете. Така, готови ли сте? Винаги. Дрътава. Тромова. Стара. Дрътава. София нещо ще кажете? Не. София, Варна, Бургас. Оле, ами... Как го казахте? Дрътава. Дрътава. Дрътава, мислете. Дрътава. Разтеглива. Не. Не, стара си мисля. И аз за стара, за дурта, ама не. Стара, не, тромава. Дрътава. Дрътава. Аз се да видиме. Комплимент ли да? Пъргана, бърза. Разтеглива... Силна. Не. Не бе, я така викам, от ми е драго, че не може да огладня. Ай, да се да видиме. Мислете. Дрътава. Пъргава? Не. Давайте предположения. Дрътава. Неуморна. Не. Напрегната. Не. Ядосана. Не. Манете ги тия, бе. Нещо друго, бе. Не. Мързелива. Не. Красива. Не. Да, тя е красива, ма и... Дрътава. Стройна. Кой го рече се стройна? Те. Слаба. Дрътава значи слаба, а дърта значи стара. Имаме си победител! Давайте аплодисменти, моля! Разбрахте ли сега? Разбрахме. Кой е разбрал? Кой не разбрал? А награда? Се научил. Сега иска награда за победителя. Бихме желали, да. По възможност. Има ли? Надявам се. Има ли награда? Нема. Ке да нема награда, бе? Ке да нема, бе, награда? Не може без награда, бе. Ето я наградата. Боже! Обаче, тъй като аз си съм бабица, вижте се, едно тиквиниче,
Тук има шужучле, тук има сланинка, тук меродийка. Ама баба не дава само на едните. Искам да си я споделите. Защото имахте трудност. Така е. Имахте! Благодаря на вас за участието. Благодаря и на вас за участието. Може да си тръгвате и със здраве. Айде, взимайте си и наградата и се сплотявайте. Леви, десни, море, планини, полета. Събирайте се, лапнете си, насладете се и така е, да ви е блачко. Айде. Уважаеми зрители, и ние сме към нашия край. Обаче нещо се сетих. Йоанчо ми го нема. Йоанчо! Да, ето Къде си, Йоанчо? Тук съм. Къде? Защо си така разгъщил? Личи си кой разбира. Баба Дешка, няма грешка. Благодарим ви, че бяхте с нас. Благодарим отново на прекрасните ни гости И не забравяйте, не дейте на кучешко легло кокъл да тросите. Като сменяте канала, защото по-добро предаване от департаментът няма. Очаквайте ни скоро с нови, още по-увлекателни теми от департамента. Чао! Айде!